Добре, Да, тогава да. какво ще приоритизираме? Last Pick, Кънтър за мид или за топ? И за мид задължително. За мид. Той Арчи играе много сейф пикове. Имаме Да, бе, той орнове. ако не... Да, Да, да. по принцип винаги може да банваме Гвен. Да. Ма на втора ротация ще е банна. Да, бе, по-късно. Да, естествено. Вижте, значи не мога да фърст пиквам. Какво беше това? Значи Атрокса, Касантито мога да фърст пиквам. Да, те са фърст пик. И чай сега ви кажа, други герои, какво мога фърст пиквам. Мордето мога да фърст пиквам. Орн горе-долу, Пантеон горе-долу. Какво друго? Гледа горе-долу, Гнара мога също. А, Гледай, почнах. Гнара може Горе те са също. бан, айде. Да, Значи, какво ми Джейс казаха, Бринс там, момчета? но няма смисъл. Аз не мога игра Джейс. Лебланк ли махаме? Съгласни ли сме за Лебланк, Вала? Да, Да. Лебанк бана е първия. Добре. Сейвим те кубам. Не сме реният пе. Не, кой къде пикват първи, бамат първи. Да, той се пише горе Бубан. И на това, на А който не, аз носи съм дълга Кел от чертичка. Я. Да, ние сме червените, ние сме Ю. Талон Талон е. бан. С Смешна какво да им история. отговориме? Лебанка ли или? Смешна Лебанка, да. история, guys. То ние Марто? талона дори не сме го консидерували за драфт заради това. Талона е много флипърски пик. Добре, значи Лебанк последно, така ли? Лебанка, точно така. Нещо друго видяхте ли от тия, дето... Да, треш. Сега ще видим те какво ще баннат. Окей, защото на топа и ксантото му е доста аноинг на то. Добре. Юмито. Респект на Хаямито. Е, верно му банна ме ксанта, ако... Значи да търсим Джинкс Милио, ранен пик. Милио, играем ли го? Моя На кого Illusion играем? Милио, ма... Ще е Имат first pick, фърст не... пика. Те имат фърст Да, те пика. имат first pick, после ние ще играем, ако оставят това за Милио, такова, за Обнова Милио джунгъл. манаци. Банваш... Треш. Треш. Добре, ако Трети бан банна може цял би нещо, Касанте. можем да му банаме Касанта и да Няма си как фърст това. пик на Атрокса. Става ли така? Да, Да, аз те мога не да банна банаха Трокс. Касанта. Окей, окей. Окей, тогава фърст пикваме Атрокс, А Трокс най-вероятно Милио. е с Значи те джанглър са фърст пикове, шо или ме с... лъжете, бе. Е, те са фърст Да, пик, те да. са бусайт. Еми, те му ми пикнат сега демона. Няма А, ти не. пикнат Атрокс. Добре. Добре, значи вземе Ще Милио. играят Милио, Милио, вземат Милио Атрокс и Атрокс. Атрокс и Милио. Добре, Атрокс и Милио. име два Атрокс и пика. Милио. Да, да, Атрокс и Атрокс Милио. Милио и очаквайте такова някакъв нещо агресивно. Или Нами или Наутилиус едно вече. Няма драма. Той Така сме вчера добре. играхме Милио срещу Наутилус. И не се получи. За Милио момент. спечелихме. Ще Само, че ще не играят. трябва да играя Джинкс в Ушен, защото Джинкс е твърде лейт. Ма това е много хубаво, защото трябва да се притивираме и Марто на мида мане. Екстра. В тия мод да играя една Зая, между другото. Можеш Те да. ще играят. Добре. Е, дайте се наредиме в играта ингейм, докато... Няма Ами, значение това къде няма си. значение, Да. да ние сме. Ние ще няма да баннем нищо, нали Не. така? Да, Няма да. мост на Дима, така Е, да просто получи бамваме лъжко някакви лезе. рандом герои там. Да, просто бавам рандом герои. Да, Фьора те пикат Фьора. Патрокс. Фьора е много флипърски пик в Атрокс. Аз съм файн, аз съм файн. Да бе да. Той е 50-50, ако не се лъжа, скил мача Така, между. джунгла, какво ще играем джунгла? Седжуани? Седжуани, какво Ако е ще ни Седжу, намитнем? играем, треграм Мелмит. Хекарим бъстет, Джарвана е бъстет, Грейвс е мега бъстет. Хекарима, Грейвса съм го купил. на Хекарима единствения проблем е Казикс, че е Сега опен. пикваме, Само казвате това. джунгли взимаме, Да, Ади вземаме кери ли джунгла и взимаме, Ада Я, Зая лукни, тогава, Зая лукни Зая. тогава. Зая. Лукни Зая. Кажи, какво ти се играе на тебе? Имаме време, сега банове Чакай, трябва първо. банове първо. Фаза, да. Да. Сега имаме джунгъл и мид. Джунгъл и мид банове. Аз предлагам мога да да ви кажа банаме какви са му Грейвс. следващите пикове на Дом Грейвс и Милена, Казикс. ако искате. Какви са му следващите пика? Казикс е whatever в Седжуани, ако ще го играем. Окей. Кои са му следващите пикове? На мидлейнера. След Грейвс може Лебланк най-много да играе Райс. Казвайте, Райс и бързо, Ари. О, Райс, Райс, Ни Райс. Райс, махни Райс, махни Райс. Това герой не е много дед. Не, Райс е не, много силен. Анайроник Не, е много въобще не силен. е дед. Много е силен този герой, просто никой не го цъка. И Ударил там играем много искам. Ари, а той сам се Ударил бан на на Ари, Аридон. окей. Бан на... Значи, Окей. сега... какво поне разиграеш на джангъл? Чакай, Бързо. таймаут. Какво иска да играе, за да банне Ари? Нас не ни интересува, ние ще Ари окантърпикваме. просто е сейв блайнд. Да. Просто е сейв блайнд, да. Какво искаш махни сега коня да вихър. джунглата, джунглата да маха. Махни коня вихър. Коня вихър, Грейвс, какво искаш да Казик маха? според мен е опен. В смисъл. И Хекарин Казикс или Грейвс, какво да махам? Аз съм Казикс. за Казикс. Аз съм за Грейвс или Казикс. Казикс, Казвайте Казикс. ви. Казикс, Казикс, махай Казикс. То принцип никой от тия герои много не се вписва с техния отбор, защото те нямат никакъв ръм.
Да, ма Грейвс... Е, кайнда, но и може да играем. Това е файн за нас. Джунглата, какво пикваме? Тони, тук трябва да играем за тебе. Ми давай си Джоани, ще видим после Midnight, какво ще пикваме. Сури? Надявам се да е нещо мене, ама не знам какво. Сигурен? Ми... Сигурен си за Джоани. Имаме Атрокс, имаме Атрокс. Тото имаме Грейвс и Хекър и Моб, ама ти кажа, не играх Грейвс. Аз нямам Грейвс. Не, той няма Грейвс. Помисли, помисли, кажете ми, Седжуани ли окончателно или? Аз съм фен на Седжуани. Добре, Седжуани, добре. Плюс добре. Това статистиките ни показват, че Седжуанитата ни са много силни. Касио. Касио и Ясо, мачка ли Касио? Не мога да блендам Касио. Добре, да. Добре, да. Мен ми е, че сме фуаде. Ма не, не е проблем да сме фуаде. Не, изобщо. Те нямат, нямат пюр танк. Мога и он да игра на такова. Сега ще видим мида. А ни е тролско. Ани е бат. Ани е много бат. Ани е шит пик, да. Ани тук Джарван. О, те ще играят много за бот лейн. Джарван, Ани. Добре, ху. Значи, брат, няма да те лъжа. Ма вие, не. Катерината тука не, не е бат никак, байдове, ама... Можем да играем Катерина спокойно. Можем да цикаме ката, да. Възможно, ако искате, можеш. Ако искате, можеш. Давай ката. Марто? Давай ката, давай ката. Давай лепто ю. Давай ката. Добре. Ката ми е най-най-най. За първи път драфтвам Катерина в компетитив. Не, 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 ще стане, ще стане. По принцип, okay. Аз бих драфтнал Акали, ама с Акалито ми е отвратително. Само да викам. Да се наредим. Пресе ти си. Няма нужда да се редим. Добре, добре. Да, да, пускай, пускай. После просто ще си ги оправим това. Бомваш там Акали и Яри и глупости си за... Не, само не, бомва Яри и банда и Акали. Само Атрокса не бомва. Рандом герои, които не са пикнати. Какви ни бяха? Я да ги видя бановете. Лебанг, Трешка, Санте, Райс и Казикс. Пофокусваме тази игра. Мо цъкаме буквално за всякъде. Пипайте си герои. Основно, основно за мити и за топкато че ли играем? Ми, по-лесно е, защото ти ще пнееваш, кажи го, на Седжуани това на топ. Аз съм много файн да играем за срещу фиората на топ. Аз много обичам да ме ганкам от срещу фиора. Какви са правилата на турнира? 64 отбора, ама май са 15, single elimination. 5 поинтвам ли не разбрах? Да, 5 поинтвам. Добре, аз отида Доран с Блейд, че съм агресив. Аз лордвам Симба с първо. Да, аз цикам Дарксила. Трябва да лордвай баш бъфа ентрансите. Е, тука ще се дас. Ма те няма да инвейдат от мит, никакъв шанс. Анито, е тука. Mm-hmm. You sure? Да, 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 видях я, виж, айтемите се видяха. Наредете си геройчетата. Да. О, тя ще го прави на вас с пака за... Да, да, тя ще прави на четвърти уейв такова, трети, четвърти уейв. Lost chapter. Lost chapter, да. Не е проблем. Аз ще седа това и си скилвам до нашу рука. Арфи, спри си, спри си това. А, да. Шера, да не ти пада FPS. Он на моя, аз съм на жалба. Като вземем един айтъм, много мога да ги бием. Много. Имаме по-силни спайкове от тях, май. Да, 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 да. Аз съм много... Лам ви имам потеншъл на топа, така че... Той я ще патна за тебе. Лошо е, че не виждаме тук обаче. Да, да, стойте така малко отгоре. Да гледате. Не така, да. Тот не, че там няма... Те не са тим, които могат да лейт инвейдват. То между другото ние наистина ще ги бием. Айде, Арчи, чукай! Моя чукам, защото и тя надолу на здравей. Той те чук, да. Ма нищо да е. Тя там, ако беше с граф, си взимаше прок. Early губа пуш, да знаете, първите... Нормално. След 7 аз инсталвам, защото мой губа, след 7 лево. Преди това не. Джарва на си е лишлес, права в лицака за бот. Той може и не отир да направи. Да. Ларнати рапторите. Аз давам правил, защото не мога нищо да направя. Ми не бот на така. Аз имам уварен план. Два стака имам. Бани майката на тия рапторите. Аз ще ги скипам. Е, бас на майката, what? Беше наго, беше наго. Още сме лево едно. Е, ама... Това беше твърде много демидж, ти вътре се. Уша нами. 600 демидж инстант. Да, на топа не сега мога да я гледаме, защото аз съм... Да, аз я гледам, не ме знае. Че съм твърде бут. Не, тука си е, тука си.
Няма даблъня. За още 5-6 секунди. Крашваме ли? Да, налага сте, защото иначе те ще му... Вот. Верно, да сте, да факт. Добро. Но пак, реално е факт. Рипа, ще се не сега. Отивам да правя кръгова, мога после да гледам пак. А той лушен е с Игнайта всъщност. Да, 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 то така си играе. Обзорвам на мида е мид. Джарван. Да. И на мида. Има трима са на мида. Найс. Екстра съм, екстра съм. Дори флаш не екстен, екстен. Да. Търси ската. Аз съм добра на топ. Няма да правя база все още. I'm fine, защото имам тъкния флаш по ворд. Моя флаш не е толкова важен. Назад, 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 назад. Е, ама не мога да се позволим да се пъкваме. Да, не мога да го шерваш. Само по тавър, по тавър си взема лейвовете. Нямаме друг избор. Поне до 6 лева е така. Тук е, тук е, на мид е. Джарван мид, Джарван мид. Няма флаш на Джарван, да. Това е найс, това е найс. Моя флаш на митра. Ако ми търси. Стой там, стой там, да. И фоксаме Джарван, защото няма флаш. Ой, там няма дабл, йо. Перфект е, перфект. Май си трябва. Той се отказва. Да, да. Не. What? Да. Поставя някой сигурно дисконектно. Ма те няма дори 3 минути пауза, така че е файн. 2 минути и нещо им беше паузата. Мерми, аз се опушва към мене лавето. Между ти е много голям левел лид на това. Няма мана, да, но мога да гледаме за трейд нарочно. Половин левел нагоре съм. Ма ме ганкват, а не, не ме ганкват. Нещо много шава тая. Е, остави мид да кръв. Уша няма мана. Акшен, мога да... Играят сега на Джарван е бота, между другото. Виждам свят, да, да, където мога да го бием. Сигурни ли сте, че е на бота? Mm-hmm. Не, не сме сигурни. Че играят сега на бота, не сме сигурни. Агресират. Защото и на мен ми агресира тази. На мид, на мид, Джарван, на мид, Джарван. Виж бота. Е, Лушан няма само нари, Лушан няма само нари. Дай се на Дебелия! Дай се на Дебелия! Ам, бедно ме зонт. Нами има флаш. Джарвана, уейст на 40 секунди в буша. Ето къде Джарвана на пингове, гайз. Добре. На едно е. На Раптори. Нищо ще въмо ева и сме ние. Нямат никакви само нари на бота. Ама ние сме мега лоу. Нищо, ние само ще въмо и си ходим. Това е толкова голяма оферта да сме Иван Сушан нами. И те нямат само нарки демек в момента, не мога да се агресивам. Зеха ни от. Да. Добре, браво, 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 Арчи, браво. Толкова, well played, Арчи. Джарвана смет мид ганка на къде трябва. Аз съм надолу, в момента надолу, трябва да си чисти кръговете. Окей. Okay. Анито ме от, но... Имаме след Раптори, след да големи, дали той ще реколне? Мога да има дрейк таймер, ако реколне. Не би трябвало да реколне, освен ако... Марто най-вероятно не си го чанк, в смисъл няма как. Кой? Анито ли? Не, Джарвана. А, не, опа, не, опа, на фулаха. На скъта, бе. Тук съм, между другото. Добре. Тичаме ми е там първо. Тя е първа, да. Добре, да се бием, да се бием. Давайте, ушане, ушане, без ушанса, без ушанса, без ушанса. Давайте, моля ви, с моя герой. Ани тузе 6-то, бе, давай, ама няма лут. Нямам кул даун. Няма лут? Еми ти каза, че няма лут. За 7-мо? Няма лут, тя ме лут напреди малко. На кул даун. Не, че си добра. Аз трябва да си фана лейва. И аз трябва хубава за бот лейв. Нищо в риската. Само внимавай, защото ние трябва да фащаме бот лейв, Тони. Да, аз сте. Джарван, на къде три на момчета, някой знае не? На топ сайт. Оп, нами чисти вижена. Добре, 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 добре. Половин левел и почвам да взимам мид правил. Аз взимам топската. О, найс. Добре. За вижена, а, то няма, nevermind. Те си го взели. Аз имам 6 след джабок. Тя взе сама плейта. 430 парички, аз съм наравно с намито на квеста. Това е малко бонкърс. Виждаме Джарвана, момчета, виждаме Джарвана. Ага. Това може да е Дракон. Има ли флаш това? Джарван не знаем.
Добре си там, Марко? Да. Хюч. Даже го убивам. Давайте ли дракон, ваншот фейк. Даже го убивам, просто това е хюч. Не, много фърст трай голтито. Пресен мога да взема 60 голто Токио. Да, да, ще го взема. Ме добре, хубаво. И какво постигна от това? Какво постигна? Пюрата има фон. И флаш има вече. Аз съм disadvantage флаш, ама съм файн. Той от на лейва на бот. Аз ще си го кечна. Аз имам още един. Имам още един безплатен бак. Джарван топсайд. Ще прави хера. Тръгва инвейт, тръгва инвейт. Остави ме лето, остави ме лето. Добре, оставаме ли го? Аз съм много малко. Не мога. Добре, аз ще отида да го отрам. Аз си чакам. Само ти мога да го притесняш. Аз ще го, да, ще го жабуря. Наистина е проблем, че съм 20 CS надолу. Така. Той аз съм на мида 30, ма е. Ами да, на хера да е, не мога спра. Двамата са там си целуват, да не кажа какво. Добре, аз правя база, скоро ми е това. При мен е слол пуш към мене, слол пуш е към мене. Той е на цял такова, обаче аз мисля, че съм стронгър. 3 в 3 бията бота, да. Само трябва да чакаме, този е на Storm Razer. Въпросът е, че той е на малко такова, на малко повече XP от мене. Аз мисля, че на Storm Razer има на много голям спайк. Портвам я Смит. Аз съм цели по туши, пък аз мога го спейсвам да помия. Така. Екзостната. Джарван. Ани Джарван надолу, Ани Джарван. Фоувам. Трябва да си ходим. Фоувам Анито, давно. Аз съм дед. Аз няма да съм там. След редбъв мога да гледам, аз не мога да съм наплен. Тръгвай си, тръгвай си. Имам хубаво TP. Okay. Имам хубаво TP. Знаете. Ако мога правим плейчета... Джарван флаш на мисля? Да. Аз идвам да ковървам нещо тук. Ако случайно те сбия. Ми няма да ме сбие. Тя не знае, че ще съм тук. Мога да влезна в храст. Има на поръчен. Е, види, тя май, то май се вижда това. Или пък? Има флаш да знаеш. То си е нареда. Това много най-с нирваната е от Китай, Орсън ще да. Надбихме. Много хубави бейтваш това, ама тя се усети, че ще го бейтнеш. Това беше още по-добре. Да. Имам Уорсп тука и тука. Добре, Лушан е назад в момента. Имам това. Флаш има ли? Има ли флаш? Прямо зараз. Няма, 14.30 Лушан и Джарван флаш. Постам ги в чата, ако знам. Ами те лордовете отидох, те ги взявах. Нищо, сега ще лорднем ботлейна. Дори не трябва да правим нищо по мапа, да ви кажа честно. Буквално мога да се чуваме. Само трябва да си есваме, че Марто и аз сме назада и бота ни. Между другото, за лордовете, където са типи от топа, е това е най-идеал спот, защото там никога не слипват. Докато тия храсти ги слипват, защото не леди. Да. Ще опитаме. Аз дори не съм тук назад. Те ще са тук преди вас. Заедно с вас. Аз нямам ултимейт. Ани не може да идва. Аз имам телепортка. Аз. 5 секунди. Анито е тук. Пак. Тя преди мен всъщност. Не мога да помогна там. Добре, файн. Просто го бягате. Дали бягаме? Това трябва да го играме много внимателно. Да го типи и на спата на бота. Май да. Искаш ли? Да. Ма, не можа да цъкне. Не можах майбат. Съжалявам. Ай. Съжалявам, моя грешка. Цогото. Ония план, където му се изтовариха, че трябва много. Да, бе, човек, аз не го очаквах. Моя грешка. Опа ми е много майбан. Педераския план. Моли директно и двамата се запътите. Фанимит, Тони Фаш на топ. О, те ще играят Херо. Те ще Херо 2, да. Това беше много бред, сори. Нищо, толго. Скеваме бетър. Чилираме. Чилираме. А те си флоуват голда в fucking Джарван. Ми не е зле да ти кажа. Ми предпочитам Лушан Нами от тяхна страна. Аз пък не предпочитам Лушан.
Мерси не ревайте. Ушо ни проблише, ротейтват на някъде. Keep in mind. Мога да беше шляпаш, ако искаш, аз съм тук. Нищо ние най-накрая мога да играем ботлейн между другото. Ми, ние трябва да се махаме от бота. Да, ние трябва да се махаме от бота просто. Имаме Дракон 45, мога ли да, мога ли да почисти тук вижена? Ще го играем ли да ресетвам? Или... И... Защото имам еклипс, имам много голям скил аз. Според мен го играем. Хазвайте да го играем, идвам или не? Дракона, много ясно. Добре, трябва да ресетна преди. Ресетвам Stormraiser. Можеш ли да изчистиш мида сам? Вземи сам експито просто. Това ми взима топа, има TP и тя. А, на минуто няма TP, те си въкъп на TP-то. Мога да играем като се иска, момчета. Ще вземе тя около обаче. Еми, два драгана. Долу взем два плейта аз. На ми да взеха един, май файн. Майната, да те цъкаме драгана. Ама трябва да го ръшнем. Да не ми вземе втора. Те взимат мид правил обаче, те взимат мид правил. А ни бота. Идваме на бота, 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 идваме на бота. Има ли фаш тази? Трябва да има. Лушен няма ръ. Добре, ама идва към вас, аз не мога да спървам още. Вижте Лушена. Едно ланшот от гайс. Тук сме. Той гледа мене май. Добре, Лушена умира. Ще го бъдете ли? Да. И всички са му тука, всички са му тука. Ресли. Няма как да помогна там. Не гледахме мамко му. Панаха ни. Ние някакво направим там. Да. Защо, защо форсвате бот като сме се разбрали да играем за Дрейк? Отиваме и играем Дрейк, няма проблем. Най-бъд беше, айгъс. Не знам аз тази игра с Тони, нищо не съм правил, а то нашите герои трябва да се бият заедно. Да, абе, аз имам... някакво измислено тип имаме тука. Ти ме бърста. Ми пробай го. Найс. Найс, шатдаун. Това може би ни връща. Джарвана е тука, Джарвана. Джарвана, Джарвана. Я седвам. Окей, той няма се... Добре, това типи беше страхотно. Окей. Наистина беше страхотно. Това трябва да вземе митко. Да играеме херо, да? Можем. Можем, да. Отивам да го да взема вижен. Добре, и не ги гоним. Просто си го взема. Бот изобщо не го гледаме. Бот изобщо не го гледаме. Има такова. Скъто. Да, да, вземем го. Мен ми трябват плотчета. Няма, а има. Има, има. Има кемтек. Има яко плотчета по мапа. А, тук има някой. Джарвана е тук. Се не 20 секунди долу. А, не, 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 тук това беше фига. Аз имам 30 долу. Фьора, Фьора идва. Всички ще са тук. Да. Фьора от нас. Си... Към от топа, от топа, от топа. Добре, Джарвана? Да, да. Моли си ходите, моли си ходите, аз съм извън файл. Марта на мене, Марта на мене. Да, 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 да. Планта, планта. Да си ходим. Някой за не. Не взехте херо, дали? А не го взехме. What? Абе, а това как се случи? Абе! А, не взехме херода, момчета. Що не взехте херода? Ние сме за пермабан, бай да ви. Ние сме за пермабан, нямаме clear comms. Някои искаха да се бият, други трябва ще си ходят. Не, аз викам, че Нирвана ще го вземе. Ние седяхме в джерва, но сме това. Фьора и Ани бяха на мене. Да, комса ни просто е траш. Да. Според мен трябва да се бием, by the way. В смисъл повече трябва... Много ги бягаме, а съсетия герой просто ако се бием... Да, да, да. Ние ги метвахме тук, много ама... трябва да се бием, гайс. Имате шатдауни, не мисля, че... Да, да, да. Не знам, аз тук директно тренирах на Джерва. То аз ги респектвам, просто... защото съм назаде, ма... Добре, щом вие можете, тогава давайте. Аз не може да си... Таковам демиджа човек, ще насисивах. Дайте да се бием, ама... Трябва да сигнем някакви баунтита. Проблемът с Бобе е, че като се сбиеме и фьората ще спадат, пише ще стане изрътам. Моли в момента да ходим за фьората, те някакво вземат на друга сайдна мапа май. Ми Янито отива към топа. Айде. Ще играе тир 2. Тя... Тя си чеква. Идвам. Ако пак така ти даш... Джарване на мене. Ще... Добре на уард съм си. Охо. Джарване, ол инват. Много нагло минаваш там. Я? Чек, нямам кюта, нещо ми накара, но... Трябва да взема ресет. Не, много е. Много, много, много нагло преславка ми нашата. Еми... Аз ако имах тук, идеята беше да го нокна, защото това... Кюто спира всичко, но не спира Джарвана комбо. Да, да, аз мисля. Знаваш, че нямах кюта, човек. Не знам, що нямах кюта там.
Гайс, един тимфайт, просто тези неща ги обираме играта овер, обещавам ви. Просто трябва да си изиграем един файт като хората, защото много сме силни във файт. Имаме локдаун, имаме енгейдж, аз, моя герой е много добре фолвал в тази тялото. Аз тук няма худ за този файт, дет се случи доста рано. И аз имах, ама могаш и ослъщаме. Дайте ги просто да видим с тях на бъткова. Той това иска да парадва в момента. Марто са имаме ултимейт флаш, просто трябва да си изберем таргет. Просто Ани Лушан, който фанеш, зоната с добри шатдауни и ги убиваме инста. Ама Лушан по-добре. Ани обаче инстакил на някой. Ани инстакил в една ротация. Сайта ми, които има, да. Може би е по-добре на Ани, защото Лушан има два даша реално. Да. С Гилфорд имаш шанс. Аз се сетвам за митик. И ще правя зоня просто, защото имат Ани. О, тя ти идва. Аз личам към бот просто, а не тук е ковашна. Не, файн е, файн. В принцип, около дракон, ако мога да измисли нещо, аз сега ресетвам за лордове. Но не ще ме търсят нирванка, нирванка търсим. Тичам. Вижте къде влизат за вижен, майко. Да, я портам. Майната му. Ще такова. Да, не знам какво ще направим, нищо не направим. Добре, тя просто си тръгва и гест. Добре, имаме време да свичнем за бот. Да фанкнем мид. Ти сме на вижал. Добре, жив си. Не, просто трябва да отидем. Отбора им са. Мисля, че мога да стигнем. Лушан е много дип с шатдаун. Да, той няма ут. Не мога да седи там с шатдаун. Няма и ут, няма и гейлфорс. Лушан. Екзосната. Давай ресетите. Не си взех дагъра 5 минути. Мене е... Go of yours. Едно за едно е файн. Флашове. Много флашове. Да. Да почути 10 милион малко. Да си върнах HP-то, мога пак да се сбира. ОТП не е тук отзад, момчета. Вижте ми тип. Давай. Добре. Нямат нами бъбъл. Давайте да ги тръщим. Играйте заедно с Атрокс. Да. Беше ме ваншот от тия двамата. Тука, няма да те ваншотнат. Телепортва. Мрех. Тръгнал съм към вас. Ако трябва, кайтвайте към мене. Да, ви бъдете. Лиз. Ох, не играем за ресет, гайз. Не, просто оцеляват. Не, че не играем за ресет. Не, просто... То не е, че оцеляват. Просто... Никой не играе за ресет. Порто ако играе с героя, като кадрирам фърст таргет само. И то фърст таргета енгейжнах напред, си не може да стигна чак до антия флашна. След това nothing much I can do. Fall up. Давайте флип, яко флип, просто. Ани няма стън. Няма игра, то върма. Да. Аз съм жив еса. Ай ги убием тука, няма по-правам. Давайте. Ушен, няма два даша. Не може да има дагъра. Марто? Нами, тен. Най-страй, Марто. Еми, най-страй, гайс, най-страй. Ако... Много интнахме. Не знам. Да. Акшъна ги биехме. Май трол скучение, първа игра, няма да лъжа. Кое? Трябваше... Всъщност ние early game-а не го изгубихме. Да. Имаме някакви два плея, които ни замина цялата игра от тия два плея. Сега ние първия дракон го взехме, нали? Да, ние започнахме 5 на 3 и след това се случи ония файт, където беше 4 за 0, що годе в нашата джунгла. Там глупавия файт на бота с планта, е там. Да, там загубихме играта. Да, заради един плант загубихме, by the way. Заради рандом плант. То не е само 4 килл, след това и хелд. Много ми скочиха на Марто там заради глупавия плант. Аз не можах да изкъпнах си това. Ето, ще да оцеля. Аз се доближих до стената да ти дам поток за ето. Да, аз го усетих, ама курсора ми не беше върху тебе. Не, ние там всички го изтравих, смисъл. Аз и Марко особено. Дори Марко не очакваш от вас планта. Аз не очаквам. Ние не го виждахме, беше Auto Vision планта. Да, изгледаш се едно за обикалята. Егес, да. Другото е, че като цяло... Да, знам, бе. Много bad fight беше там просто. Просто реграем повече заедно, защото комовете не бяха много зле. Аз ако го играх тая игра с Тони, просто ще е толкова фри. Ма буквално имам чувство, че един файт сме играли заедно и това беше сега на Nexus. Аз мисля, че Марто трябва да колва.
Мисля, че Марто е човека, който трябва да ковър. То по принцип трябва да има един шот ковър в футбола. Именно, един да. Макс двама. Не трябва пет човека да си дават на някой. Аз съм казал на Нирваната, той да ковър след като свърши лейнинга и после някой от нас да ковър. Главно трябва да има един ковър за файт, един ковър за файтове и един ковър за тако. Един ковър за файтове и един ковър за играта, за геймстейта. За... То в началото, що тогава плейовете се получаваха, е така. Нали, хубаво не отивах на мидлейн, но на бот и на топ всеки път, като видях, що тогава взимахме нещо. То било в сама архидаж, и килове. Аз съм имал 1500 голд на Тонито, 1200. Ебе, добре играхме, началото просто извинтихме. Играта е равна до 12-та минута. Точно, то буквално просто някакви два файта се случиха. Два бат файта. Аз и на мен не ми се усети, че ни хардстомпнаха или нещо. Просто там, дето ни строихме в два файта, те взеха възможно колкото се може повече неща в тия два файта. Те взеха сигурно от 2-3 трета. Да, това с планта, това е голямата работа. А с планта, това на Анито, на бота, дето... И те слезе ни Драган. Да, онова там също беше много зле. После фиората взе 2 кила, после какво ли не стана. А така, не 2 кила, 2 кули и после какво ли не стана. Малуно беше, че не си взехме... Хералда. Оле, аз това там го забравих, беше, като го казвам. Боже. Ние освен, че не го взехме, трябваше просто да се сбием според мен. Печелихме. Да, ма, проблема с този файт беше, че ни правиха сандвич. Мене... Джарвана беше 1-4. Беше... Джарвана много се задаваше да скача и никога не го планишахме. Да, точно. Ани и Фьора бяха на мене. И Фьора ме гони. Отгоре до червен бъв. Топките, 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 топките